Здравейте, звездици! В момента съм в двора на детската градина, защото искам да поговорим за това как градинките в нашите дворове, в пространствата пред блоковете, трябва да изглеждат добре. Защото всичкото това е важно за нашето здраве. За да се поддържат градинките в красив вид, са нужни градински инструменти. Аз имам в момента няколко инструмента, два от които са еднакви, функциите им са еднакви, като това е инструмент, с който в тази част се разрохва пръста, а с тази част се събират листата, клечици, всичко, което е непотребно в градинката. Ето, по този начин и по този начин, в зависимост от това какво, за какво ще ви е нужно. Ето го същия инструмент, само че в друг цвят, а това е една тесличка, с която по същия начин може да се разрохква пръста. Има и други инструменти, които могат да се използват. За тях ще поговорите с вашите родители, баби, дядовци, които обичат да се занимават с този вид труд. Ето тук в нашата градинка има израснали пролетни цветя. Аз ще ви покажа, например, едно от цветята и ще ви задам въпроса, как е името на това цвете. Първият звук, само ще помогна, е звук Н. Помислете, кое е името на това цвете. Тук има друго цвете, което неговият звук е З. Помислете, как се наричаше това цвете. Припомнете се какво сме говорили в групата. Това цвете също е пролетно. Разгледайте го добре и неговия звук е звук Л. Помислете, това цвете как се нарича. Има и други цветя в градинката. Ето тези, които аз този път няма да ви дам жокер. Вие искам да ги разгледате добре и ако не знаете името на това цвете, попитайте вашите родители, те ще ви помогнат да научите как се казва това цвете. Задачката, която ви поставям е сега през почивните дни, ако се отивате на село или в свободно за мама и тати време, да прекопаете с тях заедно градинката, която е пред блока, или ако живеете в къща, градинката, която е във вашата къща, и кратки клипчета да ни изпратите на познатия адрес. Пожелавам ви приятни забавления и приятна работа. До скоро!